Здравейте, приятели! Ето това според мен е хлебна манатарка, наричана още царска манатарка. Тя е един от многото видове, които се срещат в нашата красива и богата природа на България. Тя тук отгоре е така розовичка, докато самото изтъпче е лимонено жълто или жълто. Сега пред вас ще откъсна да видя дали правилно съм така. Погледнете. Оп. Има доста комари, надявам се да не ми преча да направя видеоклипа. Ето лимонно жълтия цвят, а отгоре как розовей. Сравнително рядка манатарка, или поне аз тук в една широколистна гора, сега ще ви покажа, тук по-скоро сме към, тук надолу има дере, сега ще обърна да ви покажа. Намирам се на около 500 метра надморска височина, като ето сега с помощта на ето този нож ще направя един разрез, тъй като рядко намирам тези гъби и ще покрия мицела. За да видим дали ще посинее, тъй като хлебната манатарка, или още един път ще кажа, че тя също се нарича и царска манатарка, не би трябвало да посинее контакт с въздух. Акав. Разрезът трябва да бъде по средата. И да погледнем. Тук имаме следи от червичета. Да, е тук долу, но за момента не посинява. Води се добра ядлива гъба. Ето и тук. Ето ги следите от червиите. Ето къде беше. Имаме основно дъб. Там бук. Но основно е дъб. Правя този видеоклип на 7 септември 2022 година. Вече минаха около 30 секунди. Определено нямаме никакво посиняване. Радвам се, че намерих тук, за да мога да ви покажа. Дайте палец нагоре, ако вече я разпознавате. Целта ми с този видеоклип е не да ви потиквам да ходите в гората за гъби, а когато се разхождате, когато я погледнете, нали, така, да си кажете, ето това е пълно царска манатарка, наричана още хлебна манатарка, по-известно. Вижте колко е интересна. И когато пълно да кажем се очупи или се направи точен разрез, виждате, че тя не посинява. Но разбира се, гъби, които не познавате, оставяйте, нали, не ги пипайте, оставяйте ги в гората. По този начин, нали, те се и размножават основно и красят, как да кажа, нали, просто, вижте колко е красива и колко е така, как да кажа, вижте, беше е тук. Много, много се радвам. Може да разгледате в канала ми и други видеоклипове за гъби. Нарочно така правя този малко по-дълъг, за да видя дали след няколко минути ще посинее. Но нямаме посиняване. Ще я взема, за да мога да погледна след време как ще се... Така... Мирише много подобно като дъбла манатарка. Имаме да... Или бронзовата, бронзака. Нямаме специфична и различна миризма. И така. Палец нагоре още един път. Разгледайте другите ми видеоклипа долу. Погледнете колко много комари. Но какво да се прави? Така е. Чао, чао!